Ето да ви покажа как повечето хора си разхождат почтата. Са трима души, които са взели. Това е Парк Авеню, известното авеню с най-скъпите апартаменти в Манхатън. Се вижда. Аз съм на път към една аукционна къща, където ще снимам и ще ви покажа. Трябва да търся един специален кристал за една моя клиентка и ще ви го снимам и ще ви изпратя. До скоро! Приключих се с Дойл и съм на път вкъщи. Сега ще ви покажа още малко Парк Авеню. Се вижда долу до 57 улица. Всичко почва да цъфти, е много красиво и сега ще мина през Madison Avenue и Пето авеню към Централ Парк, за да се прибера към къщи. Искам да обърнете внимание, всичките тези сгради, между другото, имат долу портиери на абсолютно всякъде. Сега ще минем. Това е една от най-известните сгради с няколко хода. Ще минем и вие ще видите как има, тук има лалета, как има портиери навсякъде. Красиви сгради. Видите един паркинг. Манхатън няма кой знае колко много скъпи коли. Хората или паркират на улицата, виж как са наследили в менушки. И това е една синагога, Парк Авеню синагога, която е много известна. Големи финансови магнати са членове тук. Това е улицата на магазините, където всички пазаруват. Магазини за мода. Тя върви доста долу. Също покажа. Съжалявам, тук бръмчи. Живота през деня няма толкова много хора по улицата. Всички са на работа. Сега сме на 86 улица, която свързва тази част на Манхатън, източната част, с западната част. Това дъното, което виждате, е Централ Парк. И така, ето сега сме вече на Пето авеню. Видите, това е една нормална сграда на Пето авеню. Вътре се вижда портиера. Някои от тях чакат отвън и помагат на собственици да си вземат такси, да излезат от такси, чанти, да помагат. Ето малко по-близо от сградата на Лаудер. Вчера е имало колоездачи, не мога да го кажа. Но това, което искам сега да ви покажа от другата страна, е номер
1040. Това е сградата, където Джаки Кенеди Онасис е живяла. И вижте колко са красиви градините отпред. Аз от слънцето нищо не виждам, надявам се, че снимам нещо повече. Има една друга хубава сграда. Да ви покажа какво правят. Това не е хотел, това е сграда с жители. И ето сега ще покажа портиерата, взима едно такси, защото собственичката сигурно излиза. И така, ние сме на Пето авеню срещу Метрополитен музеум. И тук вече става по-бизи, защото има много туристи. И така ще завия и ще ви покажа малко от Централ Парк. Това среща едно известно училище, частно, в тази хубава сграда. Тази част е винаги страшно много натоварена. Те сега се подготвят за галата също, която мисля, че се случва тук тези дни. И се приготвят и вижте. Няма да мога да слеза вътре да снимам, за да ви покажа повече, но това е част от Метрополитен и аз сега ще се обърна. Вижте повече от сградите на Пето авеню. Това са жилищни сгради с апартаменти. Това е една от еднопосочните улици, 84-та, която свързва парка с East Side и West Side, западна и източна част. Това е една супер плейграунд, такава детска площадка, не знам защо е затворена, в египетски стил. И по принцип е винаги страшно оживено, не знам защо е затворено. Но тук мога да ви покажа, между другото, много добре на Джаки Кенеди сградата, където е живяла и тя има горните етажи, които се продадаха за 28 милиона долара, сега сигурно струват 100 милиона. Наближавам една от най-големите просторни части, която се открива долу до 57 улица и се виждат много от небостъргачите на, не знам, на български милиардерския път, може би да се превежда. Сградите, които са много високи, това, което съм даже чувала, че някои от тях се клатят. Толкова се клатят, че водата в тях, в ваната, може да се вижда как се размества. Ако има много силен отвън вятър, а по принцип в Манхатън има много сериозен вятър. Въпреки че климата е като в България, става невероятно, защото сме заобиколени с вода. Ето я, милиардерската гледка. Значи тази най-тънката, която се вижда, тя е тази, с която е строена с толкова много желязо, че има отделни етажи, които са изцяло от желязо, никой не живее на тях и те всъщност държат структурата. Но тя при много сериозни ветрове се клати много и имат много проблеми, доколкото разбирам. Но вижте каква красота. Ние вчера бяхме тук с семейство, ние имахме гости от Майами, които са живяли тук и искаха да дойдат тук. Ние иначе не идваме много по местата, където има и много туристи, но ето днес е ден да си тук. Каква красота! Сега обръщам камерата да ви покажа малко повече какво се случва в момента. Има деца, те тук се тренират много често в бейсбол. Вижте там, това е с пясък отдолу. И така. Един нормален
учебен ден. Ето и децата са се събрали. А всъщност това е от другата страна, нали, където също се играе много бейсбол. Нали, футболните игрища са нагоре на 105-та улица, там като беше по-малък един и ми син сме тренирали, но сега вече, когато почват по-сериозно да се занимават с спортове, всичките тези места в града са за по-малки или за много по-големи деца. И моите деца ходят на друг остров с рейс.